Здравейте от geraka.com. Представяме поредният артикул от продуктовата гама от кухненски мивки. Това е кухненска мивка Алпака, но артикулът е много интересен, тъй като това е бордова кухненска мивка. Тя не е за вграждане в плот, а е бордова. Тя покрива шкафа, върху който ще бъде разположен. От всички краища. Сега ще ви покажем как точно изглежда това. Виждате, във всичките краища мивката има борд, а шкафът влиза под самия умивалник, така че мивката да легне идеално и да запълни пространството над кухненския шкаф. Мивката е двукоритна, размерът на коритата са 34 на 37, те са две големи симетрични корита. Освен това те са доста дълбоки, обикновено този тип бордови умивалници са с много плитки корита, а този модел е с хубави дълбоки функционални корита. Сифоните са на FI90 и са съвместими с всички кухненски мелачки, предлагани на нашия пазар. Има централен отвор за сместилето тук, той в момента има фабрична тапа. В случай, че кухненската ви батерия ще бъде стояща и ще се поставя на умивалника, тапата се отстранява и сместилето се слага на това място. Покритието е само нормално, гладко покритие, позната на Алпака. Виждате един наистина интересен, хубав, функционален артикул. Мивката е комплектована с всичко необходимо за монтажа и експлоатацията и в цената и в комплекта си влизат сифоните с горната и долната част, валвидата към преливника, щипките. Всъщност тя при нея няма щипки, тя се монтира много лесно, така че не е необходимо да се закупува нищо допълнително за монтажа и употребата й. Разгледайте още веднъж и отгоре.